В този урок бих искал да ви разкажа за специфичните клинични аспекти на хранителните разстройства в спорта. Хранителните разстройства в спорта се проявяват клинично, както ви описах досега, от медицинска гледна точка. Въпреки това има някои особености, върху които трябва да се съсредоточим. На първо място, имитацията на разстройството. В спорта много патологични поведения се бъркат с отдадеността към спорта. Ограничаването на храната, възприемано като диета за постигане на по-добри резултати, прекомерните физически упражнения като проява на жертвоготовност и дисциплина, всичко това прави диагнозата малко по-сложна и по-късна в сравнение с общото население. След това трябва да вземем предвид двойната стойност на тялото. Нека не забравяме, че за спортиста тялото не е просто естетически обект, който трябва да се контролира, а истински работен инструмент. И светът на спорт много често изисква и определена форма или телесен състав. И така, това очевидно създава различен натиск, при който теглото не е свързано само с самочувствието, а понякога е и основен технически параметър за спортния успех. Затова последствията от специални диети, прилагани за контрол на теглото, могат да бъдат сериозни. А внезапното, рязко намаляване на телесното тегло може да повлияе негативно на спортните постижения, когнитивните функции и физическото здраве. А загубата на тегло, дори и при липса на реално хранително разстройство, има медицински усложнения. Те наистина могат да окажат влияние върху сърдечно-съдовата, ендокринната, репродуктивната, стомашно-чревната и бъбречната система, както и върху централната нервна система. Затова, освен специфичните признаци, които описахме, при спортиста трябва да насочим вниманието и към функционалните сигнали. Внезапни спадове в постиженията, повтарящи се костни травми, електролитни нарушения, които могат да причинят сърдечни аритмии, особено изострени при физическо натоварване, а след това и триадата на спортиста. Триадата при жените спортисти беше наскоро описана и подробно разгледана в два документа, публикувани в Sports Medicine. Тя се определя като динамично взаимодействие между три пряко свързани компонента: енергиен дефицит, нарушения във функцията на репродуктивната система и увреждане на костното здраве. Тук виждате всъщност патофизиологичния континуум. Преминаваме от състояние на адекватна енергия, здрав човек, следователно с менструален цикъл, правилен и редовен, липсата на лек до умерен енергиен субстрат с или без дисфункционални хранителни навици може първоначално да се прояви с субклинични менструални нарушения и постепенно и прогресивно намаляване на костната минерална плътност, което дори може да доведе до костна стресова травма в това, което се счита за начален нискорисков етап. Когато енергийният дефицит продължава, дискусията преминава към самата патология, където виждаме аменорея и остеопороза, и двете ясно свързани с ниско тегло при пациента, както и с видимо намаляване на общата масна маса. Енергийният дефицит е основната етиология, която задейства тази каскада от физиологични хормонални адаптации, включващи метаболизма, ендокринната система и скелетната система. Този дефицит може да проистича от умишлено ограничаване на храната, хранителни разстройства, прекомерна физическа активност, недостатъчно хранене или комбинация от няколко фактора. Да кажем, че формална диагноза на хранително разстройство също може да липсва. И така, във всеки случай, жената спортист, която проявява този тип симптоматика, трябва да бъде особено наблюдавана. Затова е необходимо да се постигне успех от хранителна гледна точка в компенсирането на енергийните дефицити. Една от основните новости, въведени през 2025 година, е преминаването отвъд строгото използване на термина ниска енергийна наличност, като се използва по-широкият термин енергиен дефицит, защото енергийната наличност често е трудна за точно измерване и няма универсален праг, под който се появяват изменения. Така че енергийният дефицит дава и по-субективна конотация, която все пак трябва да бъде оценена.
Метаболитната компенсация, както казах, е именно последица от енергийния дефицит и се медира от хормоните. Така че имаме междувременно намаляване на базалния метаболизъм, също така поради понижение на функцията на щитовидната жлеза. Така че трииотиронинът, Т3, лептинът и IGF-1 намаляват, докато грелинът се увеличава. Това би трябвало да доведе и до засилено чувство на глад, но ако енергийният дефицит продължи, тогава се задействат механизмите, които разгледахме по-рано, относно регулацията на апетита, също медиирани от хормона на стреса. Клинично значим аспект е, че тези адаптации могат да настъпят дори когато телесното тегло е стабилно, така че не е задължително да са свързани с патологична слабост. Затова е много важно да се идентифицира и тази симптоматика, която на ниво, например, репродуктивна функция, може да бъде свързана с наличието или отсъствието на менструация. Но тя може да включва и цялостното качество на яйчниковата функция, т.е. овулацията, а следователно и репродуктивната способност. Завръщането на менструацията след период на аменорея не представлява разрешаване на проблема. Често са налице ановулаторни цикли, а понякога могат да се появят и нередовни менструални цикли. Що се отнася до здравето на костите, първоначално се наблюдава намаляване на минералната плътност с възможен костен стрес. Микролезии и тези лезии често са ранна клинична проява на енергиен дефицит и хипоестрогенизъм. Очевидно, хормоналният аспект е много важен и костата претърпява ранна дегенерация, сякаш човекът има хормонален профил, типичен за менопаузата. Накратко, хипоестрогенизъм. Документът подчертава, че възстановяването на костното здраве е бавно и несигурно. В консенсусния документ юношеските спортисти са описани по специфичен начин, като внимателно се очертава как се дефинира тази група и кои характеристики се считат за важни за разбирането им. Тоест, в този етап очевидно растежът, пубертетното съзряване и настъпването на менархе също могат да бъдат повлияни от енергиен дефицит. В някои случаи понякога срещаме момичета, които често имат забавяне на пубертета, първична аменорея, т.е. липса на поява на първа менструация, или вторична, с намалено натрупване на костна маса, което в последствие може да има дългосрочни последици за скелетното и репродуктивното здраве. Затова ранната превенция и системният скрининг в тази подгрупа спортисти са много важни. Скрининг и диагностика. Консенсуса препоръчва всички спортисти да бъдат оценявани за рисковите фактори на триадата. И скринингът трябва да включва оценка на хранителните навици, менструалната функция и анамнеза за фрактури или костни травми. Има валидирани въпросници, но те не заместват пълна медицинска оценка. Решение относно завръщането към спорта, евентуално след кратко прекъсване, ако е необходимо. За тези въпроси трябва да се основава на кумулативна оценка на риска, като се вземат предвид както тежестта на енергийния дефицит, наличието на реални хранителни разстройства, менструалният статус, здравето на костите, така и спазването на лечението. Така че очевидно приоритет трябва да бъде здравето на спортиста. Сред различните специфични патологии, описани по отношение на света на спорта, имаме и описанието на анорексия атлетика, която е включена сред разстройствата на хранителното поведение, тъй като е анормален хранителен модел, който може да доведе до сериозни хранителни и клинични разстройства, като същевременно запазва своята уникалност. Наблюдава се намаляване на телесната маса поради намален прием и повишена консумация от физическа активност. Прилагането на диети или прекомерните тренировки често се препоръчва, за съжаление, от самите треньори. И така, от тази гледна точка е необходимо да се прилага превенцията като необходима мярка. Други свързани разстройства с спортния свят, но и с глобалните здравни препоръки.
И това е нововъзникващо разстройство. Това е орторексия. Орторексията е истинска фобия от храни, считани за опасни. Така че не знам ултрапреработени храни, мазни храни, храни, които всъщност всеки път, когато се провежда обучение по хранене, се препоръчва да се избягват или поне да се ограничават само за специални случаи. Има хора, които развиват истинска фобия и за това затвърждават мисленето си към прекалено здравословна хранителна сфера. И това след това обаче значително влияе и върху социалния им живот, както и върху ежедневието им. Така че орторексията може да бъде доста честа и при спортистите, защото именно от тях често се очаква да се хранят правилно. И тя се характеризира именно с разнообразието на консумираните храни, които са ултраздравословни или насочени към здравословен начин на живот с подчертани здравословни конотации. Това разстройство е по-често срещано при жените, но и при мъжкия пол или всъщност и тук. Може да се прояви и при двата пола. Друго специфично разстройство е бигорексията. Това е обсесивният страх от това да имаш крехко тяло, физически недоразвито и въпреки хипертрофираната мускулатура на страдащите от него, те никога не са доволни. И това води до, да кажем, до прекомерни физически упражнения, но най-вече до прекалено инвестиране в тялото, търсене на съвършенство, визуален фокус върху отделни мускули, изразено недоволство от собствената физика. И може би и в този случай, малко както при анорексията, това е най-специфичният симптом, да, и така или иначе е отрешаващо значение за поставяне на диагноза за дисфункция. Хората, страдащи от бигорексия, са склонни да консумират нискокалорични храни или да злоупотребяват с хранителни добавки, да злоупотребяват с протеинови добавки и калорични такива парадоксално, за да предизвикат все пак увеличаване на масата. Те са по-склонни към употреба на забранени вещества, а стремежът към съвършенство ги кара да стимулират хипертрофията, да ускоряват възстановяването на мускулите, което позволява на човека да тренира по-често и да увеличава интензивността все повече и повече. Това разстройство се среща особено в света на културизма. А що се отнася до телесния дисморфизъм, който попада в главата за обсесивно-компулсивния спектър на DSM-5, той се определя като разстройство, характеризиращо се с крайна загриженост по отношение на един или повече възприемани дефекти във външния вид, придружено обаче от изкривено възприятие, повтарящи се поведения с много силно социално въздействие. Ще опиша още един симптом, който все още се появява, не е добре описан и все още не е напълно включен в DSM-5, а именно дрънкорексията, която обаче също започва да се оформя тук, като вид хранително разстройство. Има крайно ограничаване на калориите с цел компенсиране на калориите, които идват основно от консумацията на алкохол, от злоупотребата с алкохол. Така засегнатия човек предотвратява напълняването и иска да ускори, дори на празен стомах, опияняващия ефект на алкохола. Това е симптом, който описвам в края на тази глава и който, разбира се, не е специфичен само за спортисти. Но така или иначе и това трябва да се наблюдава при младото население в популация, в която злоупотребата с алкохол, за съжаление, е разпространена. Разпространява се особено сред по-младите възрастови групи. Така че, в крайна сметка, за да обобщя всичко малко, ето го. Това, което трябва да разпознаете при различните разстройства, за които говорихме досега, със сигурност при анорексията имаме ограничаване, страх от напълняване и отричане, булимия, преяждане, изчезвания и наказателни упражнения, пристъпи на преяждане, неконтролирано хранене и срам, а арфит при по-малките деца крайна избирателност с влияние върху растежа и енергийните нива, орторексия, атлетична анорексия, чисто хранене, което се превръща в ригидност,